Чухте мечтание от Роберт Шуман в изпълнение на Бори Валентинова. Преди да продължим с музикалната част, искам да благодаря на всички, че сме заедно в този хубав слънчев, прекрасен ден и че една малка помощ и една прекрасна, красива зала за повод да се съберем, да се видим, да се потопим в музиката и поезията и да се преживеем, надявам се, едни красиви вътрешни преживявания, душевни, защото всеки от нас има един по-дълбок свят. И може би не много често успяваме да се срещнем с него, но когато успеем, може би това са за мен най-значимите мигове в живота. И такива мигове съм опитала да запазя в книжката. Тя събира неща, писани последните 10 години. И са точно такива мигове, независимо дали на голямо страдание или радост, или някакво вълнение или впечатление от нещо. Са тези мигове, които сякаш ме докосват до нещо по-дълбоко от обозримото, от това, което можем да разберем съвсем така логически. И това е магията на словото, че човек може да опита поне да запечата тези неща, да ги запази за себе си, а още по-добре, ако може и да ги предаде, да ги сподели с други хора. Книжката разделила съм нещата, събрала съм ги в 8 теми, които са моите пътища, най-близките ми пътища към този вътрешен свят. Те са като едни листенца, защото са просто едни частички от голямото дърво на живота, така да кажем, от целокупността на всичко. И моите листенци са тези, но всеки си има различни пътища. Моя път е музиката, примерно, или децата ми, и всеки може да има различен път, но както и листенцата на дърветата са много различни. Всяко едно с едно няма еднакво, нито по големина, нито по съвсем детайла на формата или цветовете. Така и нашите пътища към нашия вътрешен свят са различни, но пък имат, да кажем, еднаква матрица, еднаква структура, нещо много общо. Така че се надявам, че прочитайки моите листенца по пътя навътре, това ще ви докосне и вашия вътрешен свят.
Ще използвам случай да благодаря на няколко човека, които ми съдействаха с книжката, участваха в направата и специално благодаря на Естер Колмаш, която е някъде тук и я виждам, да нарисува тази прекрасна коалица, на Ива Теофилова, която мога да се гмурня в предпечата, защото да се подреди словото всъщност си отнема някакво така, иска си внимание. На Велина Оркачийска, която много нежно помогна с редакцията. Искам специално да благодаря на водещите днес, Иван и Борислава. Много специално благодаря на Боли Валентинова, която винаги е наслала да се видим заедно. Тя ще бъде на финалото. На издателя с благодат, който приятелстваща семейството си. И най-вече искам да благодаря на Иван, но преди да кажа за Иван, искам да благодаря на един много специален човек, който е с нас днес, моя професор по флейта. Иван е подкрепата и насърчението изобщо да събере нещата си в книга. И човек много трудно прави нещо без да има така силна подкрепа и вдъхновение в себе си. И всъщност, понеже книжки много се забави печата и чак тази няколко часа дойдоха, се оказва, че той е единственият човек, който е прочел книжката. Така че ще му дам думата да каже няколко думи и започваме с музикалната част. Пробва, понеже не сме имали толкова хора, колкото хора, според броя хора се промени акустиката. Сега чувате ли, което говоря толкова тихо всички? Да, абсолютно, да. Добре, чудесно. Аз за книжката не знам какво мога да кажа, понеже когато я прочетох, разбрах, че тя е нещо толкова съкровено, защото това са едни неща, където човек по принцип не си ги говори в ежедневието, не си ги говори с приятели, дори не си ги говори с най-близките. И то е нещо, което според мен всеки един човек може да си прочете и някакси нещо вътрешно, нещо съкровено. За мен е нещо като се едно от Библията, примерно. Четеш си, то е нещо като молитва поне. И затова за самата книжка, не знам ли какво мога да кажа, мога да кажа само, че аз съм много радостен, че Мари реши да я издаде тази книжка, защото аз се чувствам огромно късметлие, че живея с нея и всъщност съм свидетел през всички тези години, където живеем заедно, на всеки един стих, всяка една поезия, мисъл, всяко едно нещо, което идва. Тя само част от тях взела и е вкарала в книжката, но за мен е едно очудване. Първо, Мари е човек, който много обича да мисли, да се задълбава, не знам, във всичко. Било то в природата, в обществените проблеми, световните и въобще във всички красиви или тъжни неща, въобще иска. Просто, наистина, на нея аз това винаги ми е било много странно, от тези първите години само това ми казваше, хайде да си говорим, и цял ден аз казвам, дайте ма, аз така не мога да имам работа, нали? И просто това винаги ме удивлява и когато се впечатли от нещо, което някой път отнема секунди, просто директно сяда и за няколко минути изведнъж готова с някакъв текст, където аз някой път пиша, но пишеш часове нещо е толкова малко, иска пък да го подреда. А тя как успява, тя казва, защото нямаш опит с четенето. Аз наистина да го бях на някакви нищо не бях прочел, но няма значение. Изключително радостен съм всъщност, тя го издаде и всъщност тя ги публикува голяма част от тях, разбира се, в интернет и хората от години я съветват така да ги издаде в книжка. И много се радвам, че сега всъщност всеки ще може да вземе тази книжка, който желая, разбира се, да я занесе със себе си, когато желая да я прочете. Четейки книжката, аз се замислих наистина върху нещо много интересно, че дори най-близките хора и приятели и въобще, ние се общуваме най-често за съвсем ежедневни житейски проблеми, те дори да не са, нали, може и на световно ниво да се общуваме, но някакси разговорите винаги са на едно такова, нали, как да го кажа, съвсем човешко ниво. Като има един редки моменти в живота на човек, поне съдейки върху себе си, където човек прави една така, влиза вътре в себе си и просто си прави една вътрешна връзка с себе си, с душата си, с нещо божествено, което е в него. Най-често това са по-трудните моменти, човек или като е болен на легло, или като е решил, че ще си заминава и така нататък. Но явно има хора, като нея, сигурно са и много повече, които много често са в едно такова вътрешно общение с душата си
защото пак четейки нещата, които тя пише, просто на мен е трудно да проумея наистина човек как успява в почти в ежедневието си, така да се каже, да влезе в една такава красива връзка с душата си и всъщност и да го сподели това нещо. И всъщност, колкото и да сме си говорили с нея хиляди часове, аз реално, прочитайки книжката, мога да опозная 90% всъщност от нея, защото нещата, за които си говорим, независимо, че са по темите, по които тя пише, нещата, просто за които тя пише, са толкова по-дълбоки и наистина се възхищавам на писателите, че всъщност разкриват този вътрешен свят в тях, за да може хората да се докоснат до този свят. И когато, поне специално нейното слово, аз намалих да им четох книжката, някакси независимо какви житейски проблеми имаше и въобще какво те вълнува, изведнъж, четейки такъв вид поезия и размисли, те отнасят просто на едно съвсем, как да го обясня, изчезват всички проблеми, изчезва ежедневието и ти всъщност се замислиш за същественото. Същественото в природата, същественото в душата, същественото в семейството, в отношенията между хората, въобще същественото на толкова много нива. И аз съм благодарен, че всъщност тя пожела това нещо да се сподели. В началото бях задъхан, че трябваше да се изключа по едно въжи горе да отворя капака. И важни неща справи да кажа. Първо има храна, текст подготвен поне за 200 човека и други сладки, така че гладните да изчакат търпеливо, има и лимонада за всички. Книжката, който желая, може да се вземе. Сега, за съжаление, и както тя каза, книжката излезна едва с нощи късното и са излезнали само 110 бройки. В момента, съдейки по местата, сме над 200 човека. Следователно, може би тя ще ви помоли после, но хората, на които не им е толкова спешно да си вземат книжката сега, могат след една седмица да изчакат, когато другата част се издадат, ще се разпространи някъде и в София, най-вероятно и в някои други градове ще занесем за безплатно разпространение. Така сме планували, тя има цена отзад, но цената, ако все пак някоя книжарница реши да вземе да разпространи книжката, иначе идеята ни книжката да се разпространява безплатно и някой, ако желае с подкрепа от дарение, може да сложи примерно в кутийката там. Ами ще ви оставя тогава на прекрасната програма и много накратко само да кажа, повечето се вълнуват, може би, за купа или за нещата, които правим. На 22 юни ни е официалното откриване на купа и затова мислим, че и тогава ще дойдат повече хора. Тогава всъщност ще има подробности вече за съвсем други неща. Сега се концентрираме върху книжката, върху музиката и така. Благодаря ви пак. Някакъв далечен свят, музика ще се напише и нея ще оставя да говоря. Някакъв далечен свят ще бъда само нотен лист хартия, който дверите към красотата нежно ще отворя. Ще чуете Сфинкс от Дебюси. Ого!
се при мен, да усещам мислите, като трепети на сърцето си, да рисувам душата ти с движението на пръстите си. Ела си, с диханието си да излея мъката ти и да отпразнувам радостта ти. Бъди отново в мен, за да се разходя по висотите ти и разкази да занесе из долините. Животът ми е пуст без теб, а сърцето ми линее. Върни се или ме вземи при себе си. Моя музика. Ще чуете Кантилена от Франсис Поленко.
Мога ли да ви помоля само аплодисментите, може накрая след концерта да ги излеем. Благодаря. Вечер заспивам с лайна Елен. Сутрин се будя с глас на дете. Денен живея в песен на флейта. Звуци различни и живи, природни, човешки и мили, танцуващи, умиращи, живи. Свят неразбран и далечен, своите сенки сте скрили, звуци, мелодии и ритми, затихващи, изгряващи, мили. Смирени и тъжно красиви, свят попнян и извечен сте в своите краски стаили. Ах, звуци, ах, песни, човешки, небесни, отвън уж ви чувам, а някъде вътре в мен сте. Ще се потопим в първа част от соната на Карл Филип Емануел Бах.
Ти, най-прекрасни цвете, кой те сътвори, кой те нарисува и листата ти зави в спирала на живота чудно? Кой ти вдъхна аромата, кой над тебе бди, кой те гали с росата и извая ти бодли? Кой те зареди с тази мощна сила на хората да даваш стремежа към красиво? Най-светлите им мисли ти да приютяваш, най-топлите им чувства да будиш и възпяваш. Ти, най-прекрасно цвете, някой ангел с теб си е играл, рисувал те дълго в светлина и в този свят те е създал, да бъдеш вдъхновение и чистота. От слънцето роди се моя полет, каза утринното цвете. Звездите вдъхнаха ми аромат, с песен ми ушиха дреха в своя мил и близък свят, където музика е всяка дума и всеки поглед е любов. Чуйте, чуйте. Тиха приказка гората нежно ще разкажа. А аз ще ви изпея песен, подарена от зората. Песента на тишината. Песента на любовта. Ще чуете цветята цъфтяха от Петър Дънов. Душата ми от нея е за другар, който да я чува в тишината, а тя да носи неговия план, обръщайки го в тъмнината. Душата ми жадува вдъхновител, който да последва и в общия си устрем да се слива. Някой, с който да приседне с мълчание песен на мъгла и да слушат вечното един в друг, забравили за всяка суета. Душата ми мечтае с някой да споделя общи цел, идеи и смисъл, но да може с него да потъне в мълчание без чувство и без смисъл. Душата ми желае с някой да изследва всичко на земята, а после с него да твори и заедно да създава красотата. Ах, какви са горди твоите мечти! Презрително отвърна самотата. Любимия си, ние дети не може откри,
Не носиш ли го в себе си сама? Ще зазвучи серенада от Шуберт.
Тази сутрин даже сивото ми се усмихва, сглушено в развълнуваното на косите, а огънят в мен се учи да притихва, огълнат в тишината на мъглите. Ще падна като есенно листа, изгарящо във всички цветове на светлината. Ще падна като есенно листо, повярвало за малко, че е птица, повярвало за малко, че обича студената прегръдка на земята. Изгарям, само вятърът е моят погар и една отиваща си песен. Тази сутрин даже сивото ми се усмихва и ме завръща в тишината на безкрайна и дълбока есен. Ще чуем прелюдия номер 2 от Сергей Рахманинов.
Тъгата е като облак. Може да бъде ясно очертан или просто сивка фон. Може да бъде тъмен и ярък, или незабележим и дълбок. А ако тъгата е близо, тъй близо да гали, то тогава тя е мъглица, нежна, прегръщаща жрица. И има два пътя, по които тъгата си тръгва. Или си нежно отива, за да изгрее другарката нейна щастлива. Веднъж е облакът пробит от слънчеви лъчи, от нечие добро, от нечии слова, усмивка и очи. А друг път облакът тъга извива своята снега и разпада се на капки. Може да са благодатни и тихи, или бурни, рушащи стихии. Изтапя се тогава облакът, изтапя се тъгата и попива в земята, изчиства ненужното взето, полива жадно сърцето. А след дъжда на тъгата разцъфтяват най-нежни цветята в душата. Нека чуем валс номер 2 от Шопен.
няма за нея страдание. Душата е простото знание, че важно е само да дава. Душата не се наранява. Тя самата е нежност и цвят. И слънцето, което остава след всичките бури на нашия свят. Душата е обич, душата е радост. Тя е мисъл и вътрешен зов. Няма побугани, щастие и младост, щом в нея живее любов. Следва българска рапсодия от учителя Петър Банов.
Радост, радост на сърцето ми, безбрежен полет на цвета. Ликуваш ми, трептиш в струни дъх и светлина. Радост топла на сърцето ми. Озаряваш целият човешки мир. Осветляваш мисълта несъвършена и смиряваш в възгласти. Радост благодарна, пълна с живот. Ти радваш се, когато служа, когато нося, страдам със свобода. Радост нежна, радост жива. Уиш земята жадна на живота ми, когато бъдът полза и се движи. Даряваш ми идеи вдъхновяващи, каниш съзерцанието ми красота. Дъхът изпълваш ми със съдържание, но само ако любя и живея в доброта. Ще чуем песента "Радост" от учителя Петър. Лято в планина. Безкрайност от билки, цъфти и уха. Тревите вълнисто танцуват, а във въздуха се носи някаква мелодия. Ах, какво ли разказва? Приказна мелодия, слязла с жарките лъчи на слънцето. Ще чуете песента "Ставай дъще".
Красивите хора с пламък в очите. Красивите хора носят сърца, които ги водят там, в планините, на тяхната светла душа. Не искат те много красивите хора, стигат им мъничко нежни цветя, с поглед добър да намерят отмора от дългата нощ в света. И после ще срещнат пак изгрев по върховете на своите сърца, сливат душите си с вечната песен и сами се превръщат в слънца. Следва медитация от Жул Масне.
ще си отидем. Телата похабени ще оставим да ни чакат. Прие и нов живот им и облик, а душите си ще отстраним в песен обща, в танц, в единен полъх от безкрай, в лъч сияние, в идея. Ще се помолим заедно за живота. Смирено ще се преклони и някъде отново пак ще се родим. Ще чуете мелодия от операта Орфей и Евредика от Кристоф Бук. да ти вдъхна аромат, да ти носи красота, да те покаля с нежните цветчета, да те напоя с росата. Свиста край тебе да попея, за това мечтая, за това милея. Ти си силен и градиш, силбееш, променяш и твориш, а аз съм малка, тиха, пред силата на твоята гръб и мощта на твоите ръце съм цялата една въздишка света. Пред мъдростта на твоя ум и пламената жар на твоето сърце намея, благославя, сплитам се в молитва и поднасям все, що имам, подадена към тебе цена. Цвете в твоите нозе да бъда, цвете в твоята градина, да те помилвам нежно, аромат да ти отдам сила, любящо, тихо, почти небрежно. Звънтеж красив и ясен, в цвета ми да звучи и в танца на живота да говори или да мълчи. Да бъда радост малка в твоя ден, красота нестихваща и тиха, а ти, любим, да бъдеш вдъхновен в взаимността ми нежна любовика.
Смисълът на живота. Смисълът на живота е да даряваш нещо красиво. Каза черешевото дърво, червенейки своите ласкави плодчета. Смисълът на живота е да се рееш свободен, помисли си Орела. А не е ли да красиш света с великолепието си? Спогледаха се една пеперуда и нарциса. Смисълът на живота е промяната. Възкликна вятъра и отлетя. А водата се съгласи, набраздявайки се от ласката. Вятър отлетя. Да унищожиш ненужното, рече огъня. Смисълът да се пожертваш за другите. Просте на семенцето в земята, разкъсвайки се от прорастващите в него корен и стъбълце. Да се грижиш, рече земята. Да си сит, беше сигурен червя, без да знае как прави почвата робка и плодотворна. Да си осигуриш прехраната, съгласиха се и другите животни. Само бойната птичка не отговори, защото просто пееше. А звездите премигнаха загадъчно, учудени от земните търсания. Ще завършим с пролетна песен по Петър Дънов.